Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни забираш и Той след обед на следобедна молитва, на среща с Теб. Амин. Господи, идваме при Теб, защото сме вкусили и сме опитали, че Твоето Слово е Дух и Живот. Опитали сме, че Твоя Дух носи мир и радост. Амин. И затова Те молиме, Твоя Дух да царува в това събрание. Да, Господи. Опитали сме и Твоята благодат. И затова молим за благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече благодат за изпълнение на Божието Слово. Амин. Защото виждаме, че живееме в последно време. Белезите на последно време са навсякъде около нас и ние Те молим, изпълнени с Духа Си, за да може да устоим до край. Алилуя. Да опазим душите си. Да, Господи. И нашето желание е да бъдем при Тебе и при Твоите свети и през вечността и вярваме, че ще бъде така. Амин. Да, Господи. Господи, благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, молиме Те за всички тия нужди, които ще представим пред Теб. Да, Господи. Боледуващи, страдащи, молим Те за всички, които Ти си изцерил чрез огън и силата на действието на Святия Дух, да ги опазиш, Господи, да им помогнеш да опазят вярата до край. И нито един да не се отклони, защото ние, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Господи, благослови нашите родственици, родините на бащите ни, на майките ни, и другите ни роднини, Господи, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се. Слава да бъде на името Ти. Господи, молиме Те за всички ония, които разнасят Божието Слово, но също така Те молиме за това предупреждение, което си дал на брата, че люти вълци нахлуват в църквата и ние Те молиме тези люти вълци да бъдат разкривани и обезвреждани, да не подведат нито една душичка по тях и никой да не отпадне от вяра. Молиме Те, Господи, да действаш със силата и действието на Святия Дух, тук ще дойдат и хора с нужди. И особено Те молиме за тези, които са с много тежки нужди, които според медицината не може да им се помогне. Ние знаем, че Ти обаче можеш, защото си всемогъщ и везде със Бог. И затова Те молиме за тия хора, които ще бъдат представени тук, да се молиме за тях, да ги докоснеш, да ги очистиш, да им простиш, да ги избавиш и те да наследат здраве, радост, мир и спокойствие тук на земята и вечен живот през вечността. В Твоите ръце се оставяме и Те молиме Ти да ръководиш това събрание, душе на истината, слава да бъде на името Ти. Амин. Така. За люти вълци чувам от вас. Това са духове нечисти. Опа. Нощи ми се обади Мирослав. Толкова го боли този човек, че иска да си прави операция, за да спре да го боли. Викам, всяка операция е една травма, която допълнително ще боли. Ами ние казваме пък, който иска да слуша, не може да им... Не може да им налагаме на хората. Сега, брат Христо, аз не съм съгласен с това откровение. Добре, брате. Това лютите вълци пише в Библията кои са. Апостол Павел казва, събра епископите в Асия,
да се съберат в Ефес, защото искат да говорят с тях. И като ги събрам, каза, след моето отиване, аз знам, че в църквите ще нахълтат люти вълци, които няма да щадят стадото. И ще служат, знаеме защо, за гнусна печалба. И има информация, че много от служителите са точно такива лютиводци, включени са договори с Европейския съюз и проповядват, което им наредат. Жените, техните жени се качат на воните, да станат пастирки, а това е мерзостта на запустението. Ето ги лютиводци. Мерзостта на запустението. Разберете го. Не може да изопачаваме писанието. То било за едно време, нали, жените да не бъдат пастирки. Сега времето било друго. Времето е абсолютно същото. Както по времето на Исус, така и сега. По времето на Исус е имало дяволи и духове, както казва брат Христо, зли духове, и сега ги има. И сега ги има. Но важното е да внимаваме, да не се подвеждаме и да не се съгласяваме с никакви компромиси. Защо тия компромиси, за да проповядваш, трябва да кажеш, нали, че Дева Мария е родила 5 дъщери и 5 синове. И като го кажеш, ти направо заминаваш за ада. И макар се качил на авона и станал патриарх или папа и къв ще да си, заминаваш за ада. Защо? Защото изопачава словото на живия Бог. И какво казва Исус? Който наруши една от най-малките заповеди, най-малките. И така научи човеците, малък ще се нарече в Небесното царство. А коя е тая малка заповед, която ми се показва за братките? И сега, Димчо идва от една конференция. Само две жени там са били с братки. Само две. Аз бех в Бургас, само една жена. Но където съм ходил, винаги има една или две жени с братки. Винаги има. И Господ защо го допуска? За съдния ден ще им каже на тия жени, тая ваша сестра, как може да се покрива? Ама не, пастирите казаха, че то е било за времето. Как така е за времето? Словото Божие е за всички времена. Ама то е било само за Ориента. Не е верно, Словото Божие е за всички географски ширини и дължини. Не е само за Ориента. Ето го, това е положението. Ама аз съм се насърчавал от него, от негови проповеди. Обаче съм го хващал, че изопачава писанието. Изопачава и си говори, като му... Ама то така е било едно време. Нема едно време. Това било за Ориента. Нема Ориента. Моля ви се, държте Словото Божие. Защото идва време, когато хората... И сега е време. Нали? Нека всеки за вас да си каже, тук е ръката на сърцето, вчера и оня ден колко прочетохте от Божието Слово, от Библията. И ще видим колко четем. Защото в Него е силата, не е в Петър Велев, не е в който иде там някой, нали? Осборн, Бранхам, Мозе и в тех. Господи бил с тех, ама не е в тех силата, тя е в Святия Дух. А без Словото ние си заминаваме. И идва това време и ние сега сме на изпит. Сега това, което брат Христо да ми прости за миналия път, нали, може така да се помоли всички човеци, да се помоли за всички, които са похулени Святия Дух. Няма смисъл. Повтарам сега, за да го запомните. Колко сте тук, толкова. Говоря го от опит, не от теория, а от опит, защото аз съм бил на същия дух, като брат Христо. И съм проповядвал, и съм се карал, и съм искал да се моли за всички човеци. И когато казах в Бачо Киро, да се моли за всички човеци, знаете ли какъв ме нарекох? Болшевишки агент, комунистическо куче, искаш да се молим за комунист. Да се молим. Но когато се молих за Нора Ананиева, той бяс ме изрита в крака толкова силно, че едва му тогава левия крак
малко накуцам. Защо се моли за Нора Райан? Тя е моя, казва дявол. Как така? Не молиш. И сега за това ми каза, не мога да се моля за всички човеки. Идва човек болен от рак и аз му казвам, изневерил се на жената. И той вика, вярно е, моля се и Бог го изцерява. Други казва, не съм, моля се, той поема отговорността. Не съм, обаче ако Господ каже, лъже, няма да се моля за него. Идва една сестра дома. Вярваш ли, че Исус е роден от Дева Мария, че е умрял на Голгота на кръста, че е възкръснал, вярвам, вярвам, че ще дойде, вярвам. И Святия Дух ми казва, лъже! И аз се питам, защо ме излагам? Ами, защото ако не бях ти излагала, ти нямаше да се молиш за мен. А сега като се моля за тебе и умреш, каква полза от това, че ще се моля? Разбирате ли каква е войната? И затова, брат Христо, съжалявам, за оня път, че ти дадах така, дано да го разбереш, че не може да се молиме за хора, които са похулени Святия Дух. Молете си взема, си губите време. Исус казва, нито на този свят, нито в бъдеще ще им се прости. Нема да им се прости. И като ти каже Господ, този човек е похулен Святия Дух, не се занимава. Ама не, Бог може. Може, ама нема да го направи. Нема, защото той нема да отиде против Словото. Той е изговорил това Слово. И затова, като се молиме, нали, ние се молиме за хората, които са около нас, но има хора, за които Господ казва, няма да го изцели. Това е в Негова власт. Каквото и да правиш, няма да бъде изцелен. Защо? Защото е говорил гнусни работи по адрес на Света Богородица. Той човек няма да бъде изцелен. И сега аз го съмнявам, че той е в ада и че е в страшен мрак и говори там на тия, които са във Петър Велев и той е страшен звяр, той е жесток, аз ли съм жесток. Аз ли съм жесток, че им казвам, че се лудите в ада. Ей, не си давате сметка какво значи Света Богородица. Майката на Господ. Майката на Господ. Ние сме като нея. Ей, ви точно като нея сте. Вие сте като нея. И затова, нали, нямам нищо против брат Христо да се помоли за тия хора. Панчо има за некои да се моли, но не се отплескайте. Нали, като почнете да се молите и да благодарите на Бога колко сте велики, колко велики работи сте живяли, колко работи. Благодарете му за всичко, но пак ви моля, внимавайте с хвалбите. Нали, тия хвалби са най-малко смешни. Хората, според думите на брат Иво, около 10 000 души ни слушат. Около 10 000 и ние. Аз. Какво съм аз? Като ме дух не Господ и мене. Какво съм аз? Бог. Святия Дух и изцерява в името на Исус. Не ние. Сега и още нещо искам да ви кажа. Бехме с Димчо в Черно ли беше? Онзи ден. По Велинград. Една парализирана сестра по време на раждането е получила нещо на гръбначния стълб и имала и тумор. Лекарите си казали, не можем да помогнем. Медицината не е възможна да ви помогне. Заповядайте. И ние казваме, да погледнем какви книги. Всичко сме очистили. И като погледнахме книгите, Джуна, Ванга, книгите, някои книги беха Дяволите на дявола, с рога, с такива книги, какво представят Дяволите на дявола. И в този дом и книги на кориците, на които има черепи и кости. Вие знаете, аз съм и предупреждал. Нали? Дом, в който има тениски,
обувки, книги с черепи и кости отварят вратите на този дом за дух на смърт. Разберете го това. Изхвърлете тия буклуци от домовете си. И внимавайте какво купувате. Това се прави умишлено. Нали, доколкото знам да не сбъркам, сестра ми каза, че на времето, преди години беше, пускат в Африка такива тениски с черепи, кости и таки и се промяна казала, но това кой ще го купи? О, няма. Само един като ги понесе и тръгне и уния се като овце, вики и почва да ги купуват. И както и да е, айде ние, невярващите хора, добре, ама ние сме християни и като го знаеме, защо обличаш детето си в черепи, кости, в скелети? Защото имало такъв празник на мъртвите, на умрелите. Е, какво като има такъв празник? Какво като има? Какво? Ако си спомним за някои наши близки роднини умрели, да се помолиме, каквото са ни са грешили, да им прости Господ. Ма не да се правиме на мъртъвци. Нали? Казвам ви това, защото това са хора вярващи, събират се домашна група и отворете си, моля ви се, библиотеките. Погледнете ги и вижте, че проклятието е там, в библиотеката. Заповядайте. Добре дошли, сядайте. Кажи, бъде. Това е какво да поговориш. Да. Сестра Елена от Пловдив, понеже ми се струва, че е важно, ми пише, че има влошено здравословно състояние. Там ми пише нещо, лейкоците, не знам какво. Коя, коя? Елена от Пловдив, тези, които беше влошено време, дете беше здраво. И те нападат страхове. Затова съм я записал тук. Ако трябва, ще я задръскам. Ти ще се помогиш, ти да оставя. Оставя, но отговори, напиши писмо и отговори. Прегледай си библиотеката и свърси от библиотеката сатанинските си книги. Оттам ти идват проблемите. А не, ние сме вярващи. Вие сте вярващи, но ако дойдеме в дома на Вили, сигурно ще намериме един куп книги за буклука. И не ги четете, нема да ги четете. И се държите за тях. Не искате да ги пустите. Защо? Защото ви държи дявол. За да бъде той там, като база, зад която излиза. Казал съм ви примера, той е с дявола, който там се явил на един, санувал един брат. Има проблеми, мъчи го дявола и санува, че е дошъл дявола. И казал, може да си забие един пирон на стената. И той казал, забие си един пирон. Забил си един пирон на стената, сложил си шапката на стената и седнал под пирон. Махай се, Сатана, в името на Исус, махай се! Няма да се маха. Защо? Защото аз си пазя шапката. Аз имам база тука. Пуснеме го вътре и после чудим какво да правим. Пуснеме го и трябва да внимаваме, защото нали, аз днеска бях се сетил там за на село. Имаше един човек, който гъбари. Хората берат гъби, манатарки и те ги плащат. Един ден баща ми беше събрал 100 кг с колата и плащаха по 90 стотинки, по 1 лев. 90 лева от едно събира и ромите носят, нали, събират и те искат да живеят хората. Но тия, които събират гъбите, четат някакви книги за гъбите и казват, че има една огнена манатарка. Аз я знам, отдолу ламелите са червени. Тя е отровна. Тук в България се казва да не се яде, защото е отровна. Обаче тия гавари, поне четат повече книги, седат и приемат там. Намерили някаква книга, в която пише, че тия гъби не са много отровни. Ако кипнат в врела вода и се хвърли тая вода и се изготвят от тия гъби, те могат да се ядат. Чехите масово ги употребявали, запомнил съм чехите. И той, специалист по гъбите, кипнал тая
огнената манатарка, готвил си, направил си касичка, но дал и на сина си. Сина му на 12 години. Айде, аз ти решавам, а що даш на детето? И като ги свие стомах, като почна да се тръскат, закараха ги пирогов, айде, промивки, промивки, едва ги спасих. Защо ви го разказвам това? Защото подадат ви някаква такава отровна гъба, вие я взимате, внасата си е вкъщи, после ще я прочита. Ама не я прочиташ и тя стои там и ти носи проклетия. И пак ви моля, огледайте си домовете, огледайте си къщите. Купища книги има в домовете на християните, които никога няма да ги четат. Стоят, за да кажат хората, че са много интелигентни и много културни. Дайте ги на тия там. За вторични, а? Антикварите. На антикварни или на вторични суровини. Изхвърлете от домовете си, брати и сестри, тия отрови. Добре, кой каза да пеем някаква песен? 5-7-4. Верой в Словото Божие. 5-7-4 е хубава песен. Аз знам, че е любимата на брат Христо. Обаче си спомням и някой път се събуждам и чита на никъм. Ако изчезват реките и така нататък, слънцето и звездите и така. Вярвай. По поставените въпроси, нали, за тия неща, за всички човеки, молитва, за хора, които не вярват, можем да се молим Господ да ги доведе до покаяние. Но, казват, не вярвам в никакъв Бог, не се моли за него, няма да го изцели Господ. Ама, Илия Миланов казал, сега казват ми, нали, Тони и други, че Илия Миланов е казал, че Бог изцеля без, какво беше? Безусловно. Илия Миланов казва, Бог изцеля, бе, вярваш, не вярваш, той изцеля. Но това не е верно. Защо? Защото Исус излиза, че Бог отива, който изцелява против думите на Исус. Който повярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва, е вече осъден. Той е свършил, той е осъден. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Ето ги условият. Не може. Дали го е казал Илия Миланов или тия, които проповядват, лъжат и използват името на брат Илия, за да може да си защитат техните доктрини. Дръжте се за Словото Божие. Моля ви се, четете всеки ден, четете от Библията, четете това Слово Божие, дава живот, изпълвани с живот. Добре, кой ще даде тон? Тимчо. Я люблю Слово Слънце, луна, зора,
Или как си? Ами, благодаря на Бога. Така моменти му и съм по-добре. Тук миналата седмица имах така едни бълки от лявата страна и тук горе, така високо и към гърба. Но слава Богу, че са епизодични така и нощно време това не ми дава така много да спа. Но единствено... Ядеш ли? Храниш ли се? Да. Ядеш нормал? Да. Храната се смила, нямаш някакви по-сериозни. Ами, да, ензими вземам, нали, по време на хранене, за да може да помагат, нали, за храносмилането. И имах така течност в корема, но по доста количество. На този ден ходих и да източиха по някакъв начин там. Добре, ще се молим, ако не можеш да стоиш много, нали, като... Сега... Сега си добре, да, нали? Да. Може, добре. Замина ли си явно? Замина се явно, да. Господ да бъде с теб. Бог е и тук, Бог е и там, Бог е навсекъде. Да. Радвам ви се, ето и. Сина е в Америка, Пенсилвания ли беше? Да. Да. И оттам ни гледат, в Америка ни гледат. И затова ви моля, пейте така малко да могат... Дали, като се обадат, казват, абе, пейте така, че да разбираме думите, искаме ние да ги, защото самите думи са молитва. Те прославят Бога и се насърчаваме. Добре, друг някой, някаква песен. Има специални поздрави от... Кой? От Валю има специални поздрави. А, мерси. Казах му, че идвам насам и... Да, добре, благодаря. Поздрава, звънял ти един ден, ама не мога да се свърша и... Искам добре. Да чу остави Явор. Брат Петре, да. Вече се намесва. Брат Иго да качи песнарката там в сайта и те да си отворят. Те да си отворят и да си пеят, да. А, предполагам, че я има. Добре. Това от синоти ли? За Божието дело. Да. Каза ли нещо? Къде да ги дадем? Каза каквото вам прецените. Ами, ние ги даваме на сиромаси, на такива, да, които нямат дърва, на които нещо да им помогнем. Да, идва зимата. Тук са ни пуснали, нали, без пари, не плащаме нищо. Но все пак зимата работи парното и който може, нали, да пуска по нещо, да си плащаме поне отоплението. Да. Добре. Добре. Некой каза песен, не? Не, никой не е казал. 5-6-3, 5-6-4. Запей, тръгни с алилуя, амин. И след това аз съм доволен. Да. Щом пътят пред тебе се вие в мъгла, запей нагоре тръгни. Исуса му остави най-светло следа и каза след мене върви. Запей, тръгни с алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. Дори лобове да те следват така, напред ти върви, не се бой, защото със силна могъща ръка пред тебе застанал е той. Запей, тръгни, алилуя, амин. Запей, алилуя, и вярвай, ще стигнеш върха. И пътя за двора дори да върви, за вярата ти се хвани. Спомни си за Павел и сила тогас, как Бог беше с тях всеки час.
си днес мъка. И вяда и от мрака затворен сам бе, но вдигна нагоре ръце, защото в рова не беше сами, до него бе Божия син. Запей и тръгни с алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И в огъня трима влезнаха така, че пламъка мигом се спря. Защото и царя видя там сами, че стяг беше Божия син. Запей и тръгни, алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. Следващото. Аз съм доволен. Аз съм доволен, че тук нямам кия. Не се надявам на злато пари. Там на небето за мен се приготвям дом от креста. Вятърве и бурята кучи от небето, от нежно ми роди, знае всяка мисъл и тъга, само него ще следвам за ръка. Вятърве и бурята кучи.
света и ще съм с Исуса за през вечността. Един поглед отправих към греха и веднага от кръста чух гласа. Беден грешник, той за те умря. Радост влезе в моето сърце. Я търпей и мучи, гледам от небето слънчеви лъчи. Вмиг е края на света и ще съм с Исуса за предвечността. И повъздай при Него ти ела, имаш време, пред Тебе милоса. Не отхвърляй този славен зов, той за всички се с радост е готов. Пятърле и мучи, гледам от небе, до слънчеви лъчи. Миг е края на света и ще съм с Исуса за през вечността. Затова, братя свети, участници в небесното звание, разберете пратеника и първосвещеника на нашето вероисповедание Исуса Христа. Послание на светия апостол Павла до евреите, 3 глава. Той е верен на Онова, който го е поставил, както и Мойсей в целия си дом, защото той се удостои с толкова по-голяма от Мойсея слава, колкото по-голяма от дома част има оня, който го е съградил. Защото всеки дом се съгражда от някого, а той, който го е сътворил, който е сътворил всичко, е Бог. И Мойсей беше верен в целия си дом като служител, за да засвидетелство онова, що имаше да се възвести. А Христос като син е в своя дом, негов дом пак смение. Стига само дръзновението и надеждата, с която се хвалим, да спазим твърдо до край. Поради това, както Светия Дух казва, не кога чуете гласа му, да не ожесточите сърцата си, както кога роптахте в деня на изкушението в пустинята, дето бащите ви ме изкусиха, изпитаха ме и видяха делата ми през 40-те години. Затова възнегодувах против оня род и рекох: винаги се заблуждават сърцата си и сами не познаха пътищата ми. Затова се заклех в гнева си, че те не ще влязат в моето покоище. Гледайте, братя, да не би у някого от вас да има лукаво от неверие сърце, да отстъпи от живия Бог. Но наставлявайте се всеки ден, докле се казва днес, за да не би някой от вас се ожесточи чрез измамата на греха, защото вие станахте причастници на Христа. Стига само здраво да запазим до край начената вяра ние. Докле се казва днес, кога чуете гласа му, да не ожесточите сърцата си, както кога роптахте. Защото някой като чуха, зароптаха, но не всички, както излязоха от Египет с Мойсея. Против кой негодува той 40 години? Не против
Оние ли, които се грешиха и чието кости паднаха в пустинята? И на кои се е заклел, че няма да влязат в неговото покоище, ако не на непокорните? И тъй виждаме, че те не можаха да влязат поради неверие. Амин. Да, може да седне. Говорихме в началото, че това, което Господ иска от нас е да вярваме. Нали? И че не е възможно чрез неверие Господ да ни благославя и да ни изцелява, когато ние заявяваме, че не вярваме, действително ние осъждаме себе си. И затова трябва да вярваме до край. Вижте как се обръща апостола. Свети участници в небесното звание. Всички християни са свети участници в небесното звание. Те са Божии пратеници, Божии месии. И когато отидах в Египет, отидах на работа, там се събраха работниците и ме попитаха, ти месия ли си? Викам, а, месия, та, има един месия и това е Исус. Те пак цъкат, не знам, а ти месия ли си? Има ти месия ли си? В Египет християните ги наричат месии. Исус е месия и те са месии, те са пратеници на Бога. И аз им казвам, всички вие може да станете месии. Вика, не, не може. Защо? Те са мюсулмани, нали? Казвам. Трябва Аллах да те привлече и да те направи месия. Пише ли го в Библията? Пише. Ние това не може да го оцениме това. Не може, вика. И казвам, ама не бе, той каза, дойдете при мен и се опитам да ги убедя. Той казва, не става, бе. Вика, виж какво. В твоя завод е имало много хора, които имат желание да дойдат на тая командировка в Египет. Но директора е избрал теб и казва, отивай там да оправиш тия машини. Когото Бог избере, го прави християни. И сега, не знам дали имате тази информация, 21 християни в Египет, джихадистите са ги убили и разпространяват, ако не се откажат от Исус. Нито един не се е отказал. Нито един не се е отказал. И затова ето за кои хора трябва да се молим. За ония, които са там в изпитания, които са подложени на мъчения, които ги измъчват, които ги тероризират, но те стоят верни. И те, тези 21 мъченици са от Копската православна църква. Тя има разлика малко с православната църква, защото не е към тази цареградската, нали, патриаршия. И сега се водят войни. Нали, тя си е, не знам към коя патриаршия. Москва иска да бъде център на православната църква към Московската патриаршия, но примерно Литва, Естония, Латвия се откъснаха от Московската патриаршия и минават към Цареградската. И те са също православни, но са към друга патриаршия. И едни и други се обвиняват хората, и само ние сме прави, тия не са прави. Но като дойде изпитанието, отказваш ли се от Исус, дали си към тая патриаршия, дали си към 50-ната, дали към конгрешаните, там се изпитва човек. А с тая табелка православен конгрешанин или нещо друго пред Бога няма да застане. Вижте какви ни нарича апостола. Свети участници, ма дали сме свети? Свети участници. Знаете какво казва Господ на Иоанн, които са праведни да продължават да вършат правда, които са свети да продължават да се освещават. А по-натам какво казва? А които са нечисти да продължават да се оскверняват. Защо? Защото Бог е дал свободна воля на човека. И му каза, прави каквото искаш. Прави каквото искаш, но помни. Ако си праведен, ще наследиш праведен, святостта и вечния живот.
Но ако си лукав, тука пише апостолот, да не вон на вас некој лукаво срце, да се е присединил към црквата и да се прави на христијани. Еми, няма как да мине през вратата на рая, ако е неверен. И затова говори, като пример ни дава, че Мојсей е бил верен с целия си дом. Така Исус е бил верен. Защото Господ ги е поставил. И от нас се изисква като наставници, а от нас се изисква наставниците да бъдат верни. Когато един господар остави един наставник на имота му, той изисква този наставник да му бъде верен. Това, което се иска от нас е да бъдем верни на Господ Исус Христос и да не се съобразяваме с никакви човешки авторитети. Защото ще дойде некои много велик евангелизатор и ще каже, това не е така, а е така. Тук неправилно е преведено. Нали? Бех в Македония, идват там двама мъже и казват, че представиха се, нали, Яхови сведоци, свидетели на Яхова. И казвам, вие защо изопачавате писанията и сте вземали там 19 неща от откровение, сте ги махнали. Кой ви дава това право? Ми, защото те гърците са ги прибавили. А защо не давате на миряните да взимат от причастието? А това всички гърците са го преведени. И се обвиняват гърците, че в Евангелието било преведено и сега немало такива стари папируси, които да докажат, че точно това е, такова е Евангелие. Изопачават писанията и след това казват, това Евангелие е написано много по-късно, не от папирусите, истината е при нас. Но Бог допусна, мисля, че 48-а и 9-та година ли беше миналия век, да намерят папируси, скрити в Кумранската низина, там в една пещера, и когато ги отвориха първата амфора, всичко се разпадна на прах, защото те са били запечатани и са стояли 2000 години. И като отварят втората амфора и почват да я четат вече в безвъздушно пространство, извлечен въздуха, почват да четат и сравняват. Мотамо, не знам коя глава беше, забравял съм, точно както е в Библията. Точно както е в Библията, там в тия амфори, Господ си е направил, запечатал ги, някакво козарче ги намери, козите му се загубили, отишли там в пещерата. Така че Бог доказва, че за своето слово, че е верно, точно и от нас се иска да бъдем верни и точно словото да изпълнява. И да не се съобразяваме, той е казал, он е казал. Той да си казва кой който се иска, имаме Божие слово. Имаме Божие слово. А когато нещо не ни е ясно, да се молиме, Бог ще ни го открие. Той е готов да ни открие това, което ни притеснява. Така Исус също е верен до смърт. И тук обяснява апостола, че всеки дом се загражда от някого. Некои си гради къща и я изгражда. Но Исус казва за това градеш да внимаваме, да не ви. Като почнеме да градиме, да не ни стигнат туклите и материала и средствата и хората да не се присмеят. А това означава да градиме толкова според силите ни. Не да имаме, нали, аз да си кажа цяло долно камарче, си изграда небостъргач. И почвам да града и до никъде. Доколко са ни силите? И какво казва апостол Павел? Щом имаме хляб и облекло, да бъдем благодарни и доволни. Неофи Трилски мисля, че казва, щом има хляб и сол, да бъдем благодарни. Нали, в неговия превод патриарха казал, че не е точен, защото там има много остри реплики и казва, изобличавай ги жестоко,
Оние, които се промъкват в църквата, изобличавай ги жестоко, да нямаш милост към тях, защото те внасят опасни ереси и загиват хора. А ние да бъдем нежни, мили към еретиците, уважаеми еретик, уважаеми скъпи, изопачително на писанието, да бъдем нежни. А Неофит Рилски казва строго и жестоко. Жестоко ги идват, за да може и те да се покаят, да може и те да се спасат. Господ не иска да се заблуждаваме и да проповядваме неща, които чуеме нещо, не е изследвано в писанието, не сме го проверили и бързаме да гърмим и да проповядваме. И така Мойсей беше верен в целият му дом като служител, за да засвидетелства онова, що имаше да се възвести. За да възвести. Какво възвести Мойсей? И сред вас Бог ще си издигне пророк като мене. Не го слушайте. И който човек не слуша този пророк, от него ще се дири сметка. Не става въпрос само за християни. Мюсулмани, комунисти, атеисти, масони, които не искате да слушате този пророк, Исус Христос, ще ви седири сметка. На всички ще седири сметка. Защо вие не искате да слушате този пророк? Ами защото сега един брат ми казва, там имал някакъв Германия, брат казал, аз вярвам Бога, но Исус не го признал. Защо бе? Ами защото вика, той е един немощен, слаб човек, той трябваше вика да ги разпартушини тия парисеи, да ги избие там и да основе небесното царство. Бе, човече, ако той не беше умрял на кръста, горкони на нас, трябваше да плащаме и трябваше ние да сме там на кръста. И затова Бог предупреждава днес, кога чуете гласа му, да не ожесточите сърцата си, защото ако ожесточите сърцата си, ще ви се случи това, което стана с евреите в пустинята. Ще ни помете, където бащите ни, той говори за евреите, го изкусаваха, изпитваха го и видяха делата му през тия 40 години. За съжаление, между нас има, които изпитват Бога, които негодуват, които възстават и после питат, откъде ми дойде това, какво толкова съм сгрешил, какво съм направил. И изопачаваше Божието Слово, лъжеше народа Божий, че Дева Мария е родила 5 дъщери и 5 синове. Гнусна лъжа. Пастири, които го проповядвате, ще видите накрая какво ще ви се случи. Ще видите, Господ няма да ви помилва и да каже браво бе, вие сте големи изобретатели. И затова казва Господ, възнегодувах против този род и рекох, винаги се заблуждават сърцето си и сами не познаха пътищата ми. Какъв е пътя на Бога? Пътя на Бога е святост. Крайната фаза е святост, чистота, правда, истина. А защо на тия хора им се иска Дева Мария да имала 10 деца? За да може и те като са вършили разни гнусоти да я причислят и нея. Не може, не било възможно. Извинявам се за това откровение. Една сестра в Варна ми казва, брат Петре, моята майка е девствена, моята майка е девица. И аз се учудих, казвам, как е възможно? Вярвате ли, че една жена може да е родила и да е девствена? Да. Еми може. Забременяла е инвитро, родила е с кесарово сечение и останала девица. Тая жена, майката на това момиче, е девствена.
Не е възможно Дева Мария да яде. Ей, не е възможно. А за тая жена е възможно. Е, тая жена от Варна ще осъди всички дети, дето говорят за Дева Мария, че имала пет дъщери. Е, как тия пет дъщери в Библията, сестрите на Лазар, ги пише Марта и Мария, нали? На един приятел на Исус. А на Исус сестрите нито една нема имената. Има, нали, пет сестри. Не са сестри. Те са Ели, дъщери на Соломия, Ели, дъщери на Мария, внучката на Йосиф. Това са братята и сестрите, но не искат да го проверят, не искат да го погледнат в Библията. Некой ме казал, кой ме казал? Отгоре. Кой е то отгоре? Кой е? От дирекция по вероизповедание. И той гърми и проповядва. И се чуди после работи, защо не му върват. Молиме се там за една, как се казваше, болна от рак, дето казва, ще молиш за мен. Тидахме при едно момче с Дивчо. Тодорка. Тодорка. Който е напсувало Исус и е обладан от бесове. И той се кае, нали, от ромите. Молихме се за него и той, о, лекна ми, просветна ми, добре ми е, добре ми е. И тя там, ще се помолиш ли, брат Петър? Аз знам, че тя го проповядва. Ти проповядваш ли, че Дева Мария е родила пет дъщери и пет? Да, пише го. Къде го пише, бе? Къде го посочи ми, че е родила пет дъщери и пет синове? Пише го, нема да се моля. Ама аз ще умра. И да умреш, ти проповядваш ерес. Ти имаш пастир, какъв е тоя племенник? Марин. Марин, викам ти е племенник. Отиде там да се моли, Марин, за тебе. Син е. А? Не е сина. Синът, това е сина. Това сина е ли? Да. Ами синът ти да се моли. А твой син какво говори, какво проповядва? Ето го, бъдете верни в целия си дом. Ето. Това не вери и не само това, и други подобни докарват Божия гняв върху нас. Пише в Стария Завет, да не ти се ревне, да внесеш в къщата си неква гносота. А каква е тази гносота? Книгите на Дан Браун. Повтарям го за ония, които не са чули преди 5, 6, 7 години. Брат Стефан от Макоси му каза, изфърли тия боклуци от дома ти, бе. Абе, изфърли го това шесто клеймо и шифъра на Леонардо, това е мерзост и гнусна пред Господ. Абе, това вика е литературна измислица. Какво стана със сина му? Изпадна в кома 36 дни в Пирогов в кома. И на 36-тия ден той ги взима тия книги, закара ги там в Макоцево, запалил ги и ги изгорил. И му се обаждат от Пирогов. Синът ти дойде в съзнание. И дойде с една тука и го каза пред нас. Брата и сестри, това е истина. Моля ви се, огледайте домовете си. Тия гносоти за някаква сватба на Исус Христос с Мария Магдалена. Тая гносотия, която се говори за Мария Магдалена, че била проститутка. Никъде бе, намерете, извадете си всичките думи, имена, това Мария Магдалена от Евангелията и ми покажете къде пише, че е проститутка. Никъде не пише това нещо. Това са клеветници, хора, които... ама то се подразбира. Помните ли она жена? Щом тя е била психично болна? Ами има психично болна маса, психично болни жени, които са девствени, които не са познали мъж, които са отисни психиатрите и не са познали мъж. Е, значи всички, които са психично болни, те са проститутки. И това говорят пастирите. И аз го фащам на врата там на Бачо Кировика. Що ли ще Мария Мария? Ама то, нали, пише. Къде пише? Ма той изгони 7 бяса от нея. Ама какво общо като изгони? И 70 бяса да е изгонил. Не дейте да разнасяте тия лъжи, защото попадате под проклятие. А това се прави умишлено. Народа да разнася лъжи и клевети против Божието домочадие. Против Божието домочадие. Бъдете верни до смърт.
Бъдете верни. Това иска да ни каже апостола. Затова се заклех, каза Господ, че те няма да влязат в моето покоище. Кои? Които не са верни. Които се заблуждават. Които не годуват против Божието Слово. Гледайте, братя, да не било някого от вас да има лукаво от неверие сърце, та да отстъпи от живия Бог. Лукаво сърце, на което дявола ще му каже, абе, гледай си живота, бе. Кой те вижда, бе? Никой нищо не знае. Кради, лъжи, върши други работи и не се притеснявай. Всичко ще лъсне, братя и сестри. Всичко. Всичко и Господ иска да дойдем при Него, за да ни освободи от гносотиите, които сме вършили, за да не се засрамим съдния ден. Ако сме имали лукаво сърце, ще се засрамим. Ще има един много сериен филм. Много сериен филм. Първа серия, живота на брат Петър Велев. Ражда се Петър Велев, малко дете, кръщават го. След 35 дни продължава да расте, учат го, отива на църква, учи вероучение, повярвал. След това го учат, нема Бог тия лъжи учители и той се отклонява от вярата, после пак повярва. Къде е ходил, какво е правил, всичко ще лъсне, после ще бъде втора серия. Втора серия на Димчо, а трета на брат Христо. И Господ ще ни покаже как седиме тук по църквата. Ние седиме, говориме си, а брат Христо си дреме спинка си. Така че, за да не се засрамиме в съдния ден и да не излезнат гросотиите ни и греховете ни, сега е време да кажем, прости ни Господи, съжаляваме. Съжаляваме. И като ни прости, да усетим, че сме свободни. И да ни подари, когато си отидеме от тая земя и душата напусне тялото, ангела да ни облече в белата дреха и така да се явим пред Него. Без грях, без недостатък, Той ще хвърли греховете ни зад. А дявола постоянно ни предлага отровни гъби, дето ви казах за тоя. Моя приятел, дето събираше гъбите и решил да си сготви от отровни гъби храна. И после, оле, какво става пирогов? Това е, Господ ни предлага. Това е грах, не го прави. Ти ама да пробвам. И като пробваш, се отровиш. Като пробваш, се отровиш. Но постоянствайте. Наставлявайте се всеки ден. Всеки ден. Докле се каже днес. За да не би някой от вас да ожесточи чрез, да се ожесточи чрез измамата на греха. Как се ожесточаваме? Чрез греха. Като защищаваме греха, и се защищаваме. И какво ще стане, като се ожесточим? Ще отпаднем от причастниците на Христа. И ще кажем, Господи, Господи, ние вършахме велики дела, ние изгонвахме бесове, ние царявахме болни. А Исус ще каже, съжалявам, вие отпаднахте от моето причастие. Не ви познавам. Ама как да не ни познаваш? Ти си проповедвал на нашата улица, ние слушахме проповеди, ходехме на църква. Не знам, не ви познавам. Господ да ни опази, брата и сестри, това е най-страшното нещо, което може да ни се случи, когато напуснем този свят и Исус да каже, кой е той, не го познавам. Кое е тая? Аз не я познавам. А за да ни познава, трябва да устоиме до край и да бъдем съпричастници. Нали, един пастир казваше, това не е причастие. Причастие е...
Когато пием от кръвта на Исус, ние ставаме съпричастници на Христовия живот. Ставаме причастници, съпричастници на Христа. И така да опазим зачената вяра до край. Докле се казва днес, когато чуете гласа му, да не ожесточите сърцата си, както кога роптахте. Защото някои като чуха, зароптаха. Но не всички, които излязаха от Египет с Моисей, не всички роптаха, а тия, които роптаха, знаете какво им се случи. Против кой не годува той 40 години? Не против ония ли, които съгрешиха и чието кости паднаха в пустината? А на кой се е заклел, че няма да влязат в неговото покоище, ако не на непокорните? И тъй виждаме, че те не можаха да влязат поради неверие. Неверие, това Слово Божие, което го четеме, трябва да го вярваме. Трябва да вярваме, че това е самата истина. Защо? Защото когато не вярваме, правиме Бога лъжец. Правиме Бога лъжец. Бог казва, това е така, ти казваш, не е така. И като кажеш, че това не е така, правиш Бога лъжец. Не би ли се е случило? На мен ми се е случило. Говоря, някой човек му говоря истината. Той ме слуша и накрая ми казва, това не е вярно. Какво означава тия думи, това не е вярно? Ти лъжиш. И ми изкарва мен лъжете. И по същия начин ние правим, когато Бог говори Словото си, говори в откровенията си и ние кажем накрая, това не е вярно. Това не е така, това не е вярно. И Господ да ни помогне да не бъдем от тия, които се ожесточаваме в неверието, а да бъдем ожесточени във вярата. Да бъдем железни във вярата. Амин. Казвал съм ви, брат Димчо ни разказва един случай, където е пламнал, имало едно откровение във Варна, пламнал е огън. Това брат е видял, че само няколко души са останали, които са били железни, другите са били от слам. Съблича им се кожата. Аз пък сънувах, че съм на гарата. Има много хора, огромни тълпи, както на тия протести. Много народ. И се отделиха около 20 души и се струиха в редици, по двама редици, две редици. Наредиха се пред на перона и изведнъж гръмна нещо, стана нещо, че кожите на хората паднаха, слекоха се. И те, които беха в редици строени, се оказа, че отвътре са железни. А ония се оказаха, че са от такива дървета, които са изсъхнали. Нали, аз понеже режа дървета там на село и тия, които са изсъхнали, много лесно се режат и много лесно се палат. И те са дървени. И тия дървените викат към мене, помогни ни, помогни ни. И аз не мога да ви помогна, идва огън. Кои ще устоят? Железните. Ще устоят железните. Кои са железните? Които имат здравата основа. Коя е здравата основа? Божието Слово. Божието Слово е здравата основа. А аз сънувах в съня, в началото започва как идват строители и почват да строят къщи и слагат направо дъските ги редат на земята, градите на земята. И като дойде бурята, всичко това се събори. А кои са тия, които слагат на земята? Слушат Словото, но не го изпълняват. Кои са железните? Слушат Словото и го изпълняват. Това, което четат в Библията, се стараят да го изпълняват. А другите слушат, четат, проповядват, но нищо не изпълняват. И като дойде деня на изпитанието, ще почнат да горят. Да не бъдем от тия, които паднаха в пустинята и загинаха, а да бъдем от тия, които
ще каже Господ. На малко си бил верен, на малко си била верна. Влез в радостта на Господаря си, дойди, влез. Но на малко си бил верен, изповядал си греха си. Но нека да бъдем и на малко, и на много верни, защото нямаме навика да се молим, аз говоря и за себе си. Нали? Имам си сладолет, но не се моля Господу освети сладолет, да направо лапам. Или се сета с залък, както казвате. Брат Петър Вогов вика, аз редовно се моля, ама с залък в устата. Като хапна, вика и се сета, а трябваше да се помоля. И ви казвам това, нали, много пъти съм ви казвал, пътувам в самолета, казват се, качват се араби, араби се качват, арабки, жени, мъже, дават ни кафе или нещо там. Той взима кафето, застава и се моли. А ние християните, мерси, и почваме да пием. А те се молят, и те ще ни усъдат съдния ден, ще кажа Господ. Тия не знаеха истината, а гледай ги. Виж, и колко са верни, ревности за мен. А вие, а вие, а вие сте се разпуснали. Да не бъде това. Благодариме на Бога за тия предупреждение, за Божието Слово. Четете откровението, защото живееме вече в това време на откровението, когато ще почне да се сбъдват някои неща. Мнозина ще отпаднат от вярата, защото ще слушат. Исус казва, много лъже учители, много лъже пророци, много, много, много. Не един, не двама, много. И ние трябва да бъдем верни. Добре, ако имате въпроси към прочетеното слово, или искате да допълните нещо, как трябва да бъдем верни, как можем да бъдем верни на Господа, говорете, не бойте се. Дали, събираме се тук, всички можете да си кажете мнението, да попитате, макар че Библията казва, жените апостол Павел, ако не им е ясно нещо, да питат мъжете. Добре. Вили, имаш болки ли, ако трябва да се моли? Зад на стола и на гърба една болка малко. Господ да се маха, тая болка там. Ще се помолиме. Хайде да се наведем и да се молиме, нема. Господи, ти си тук, между нас. Не те виждаме, но ти си със Твоя дух между нас. И тук между нас е една Твоя равина, сестра Виолета, която вярвам, че ти цели от рак на панкреаса. Но сега чувства болки в гърба. Нещо я муши. И това, дето я муши, е лукавия дух. Душ е болестен и нечист. В името на нашия небесен Отец, ти заповядвам да напуснеш тялото на сестра Виолета. Бърз, напускай! Отиви там, където Бог ти определил място. Освободи гърба и махай се. Напускай тялото и напускай душата и напускай духа й. Напускай дома й. Отиви там, където Бог ти определил място за теб. Моля те, Господи, изпълни я със силата си. От темето на главата й, до пръстите на краката й. Душе святи, мири с Твоята сила. Изпълни я с Твоето присъствие и изгори всяко враже присъствие по тялото. Всеки нечист дух да бъде опърлен, изгорен. Всеки корен на зло да бъде унищожен, увъглен и изхвърлен от тялото на Виолета. Молиме те за пълно и съвършено изцеление на душа, душата и тялото на Виолета в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин! Ако има проведение, това е по-скоро като мисъл да има търпение, защото възстановяването е бавно. Да имаш търпение, защото възстановяването е бавно. От това, което е разрушено, се възстановява бавно. Търпение. Добре, има ли някой да нещо да пита, да... Не, брат Христо. 18 стих, брат Петър, Синодалното пише покоище в Цариградския право, пише поение, това православно се вземе право,
А протестант си каза почивка. Ние сме говорили група за тази почивка, покоище, покоение. И на кой се е заклял, че няма да влязат в него да покоище, ако не на непокорните? А там какво е в другия превод? Ще влязат в неговата почивка. Протестантския, неговата почивка. Царинградския в неговото упокоение. Успокоище. Едно и също. Искам да ви кажа, че когато има такива разлики, обикновено за една дума има десетина синонима. И един преводач взима единия, другия взима другия, взима третия. За това, което се препъват пастирите за първата глава от Матея, където е записано, нали, а той не я познаваше, а тя роди първородния си син. Но тая дума, която е в гръцки език, има 10 значения. И всички тия 10 значения, нито едно от тях не се отнася за време. Запомнете го. А пастирите го тълкуват за време. Той не я познаваше, а тя роди първородния си син. Той не я познаваше, но тя роди първородния си син. Той не я познаваше, обаче тя роди първородния си син. Той не я познаваше, докле тя роди първородния си син. Докле. И са служили в българския превод най-неподходящия синоним. Докле. Докле. И казвам като пример, нали? Той се имаше за голем професор, но беше, примерно, лупав или така. Същата дума е употребена много места в Библията, което се отнася за тия синоними. А, но, обаче, ако и така нататък. И това е допуснато, според мен, Бог го е допуснал, като камък за препъване. Защото той казва, че Исус ще бъде камък за препъване. И това е допуснато, той е превод така, за да се препъват хората. За да се препъват и да казва, ето пише докле, значи след това, нали, я е познавал. И кой му се иска да я е познавал, ми той е, който ги е вършил тия работа. Затова. Жалкото е, че не само в България, а и в... А в целия свят е, бе, панч. В френския превод също така са. Ама то се диктува, знаеш откъде се диктува сега, в момента? От Брюксел. Сега в момента се диктува от Брюксел. И не се очудвайте, че тия пастири говорят за шифъра на Леонардо, за някои други, за Мария Магдалина, че е проститутка и други. Това са лъжи. Те ги диктуват и християнството трябва ние да се караме тук, да се биеме. Да не бъде. А от нас се иска да бъдем толерантни. Нали така, Панчо? Толерантни. Толерантни към мюсюлмани. Толерантни, да. Аз съм толерантен към мюсюлманите и ги уважавам като Божи творения. Всеки мюсюлманин е Божие чадо, той е сътворен по Божия образ и подобие. Но е излъгал. Него са го излъгали, че Исус не е син на Бога, защото Аллах не е имал жена. И той твърди и е готов да те убие, но да докаже, че Исус не е син Божи. Но когато Бог заговори за този мюсюлманин и ние се молим, или аз се моля за него, ето аз имам по телефона се моля за мюсюлмани, българи мюсюлмани, българо-мохамедани, които са по Европа. Един е директор на големи такива търговски вериги. Нали, той е бил мюсюлманин, сега е християнин. Господ го ръководи и казва, ако се върна в България и кажа на моите братя, че съм станал християнин, те ще ме убият. Те ще ме убият. Е това кое е? Това е тая вяра.
На любов ли? Това ли е любовта? Да убиеш. А самите те всички почитат Исус. Почитат Дева Мария, наричат Мариан девицата. Наричат Исус съдята на живи и мъртви. Съдя на живи и мъртви. Но не е Син Божий. А то там е цялата сила, че Той е Син на Божий. Става въпрос за думата покоишко, покоение, пошивка. Дали поне група сме разсъждавали да не спорим, да ти само разсъждаваме. Ама Господ става... има нужда от почивка, бе, баба. Не, не, не. Тая почивка е за нас. Става въпрос дали почивката е след като починем си преминем или почивката е след като са ни простени греховете. Чувал съм го това, че като ви посъдам. Е, да. Още от тук, он е на когото са простени греховете, той е починал от терора на дявола. А, нали? Ние виждаме, че някои хора ги тероризират дявола, защото има неща, които Господ ги изисква и ние не знаем. Ние виждаме, че заради една книга, в която има хули против Бога, хората лежат парализирани. И когато я изгорят и свърлят, те стават. Те стават. Защо? Защото Бог е ревнив. Бог иска точно словото му да се изпълнява. При него няма пазарлъци. Той не се... Не се пазари скоро. Той казва, това да бъде така и става. Това да бъде така и става. И сега онзи ден една страх каза, ама ти каза, че Бог е жесток, а по Бог е милостив. А така е, пише, Бог е много милостив и много жалостив. Това го пише. Но е и много ревнив за истина, за Словото. И аз нося Евангелие тук. Но тук зад мен има Библия, ще я прочетеме да видите какво пише в пророк Наум. Бог е ревнив и отмъстителен. И ще отмъсти на всеки човек, който се опитва да изопачава Словото. А маса хора изопачава Словото. Маса хора пет пари не дават, че това е така, ама то не е така. И ние им доказваме. Ето тук Исус казва, който не яде тялото ми, който не пие кръвта ми, няма дял с мене. А, ама не, това са символи, това не е тяло, това не е, каква е кръв? Ами, пи си символи, аз си символи и ще видиш накрая какво ще се случи. Комка е причастие, ставаш съпричастник, когато ядеш от неговото тяло и пиеш от неговата кръв. Ставаш съпричастник. Както в страданията му, както в гоненията му, както в омразата към него, ще дойде омраза и към теб. Защото той го казва. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Светът ме е намразил преди вас. Този свят мрази нашия Господ Исус Христос. Не се заблуждавайте. Много хора, целият свят се повярва, целият свят вярва. Всички вярват, нали, тия вярват, политиците вярват, ония вярват. Не вярват, не вярват. Те се представят за вярващи, за да може, нали, може някой да вярва. Нали. Но истински вярващия човек там не могат да го търпат, защото не, вярващия християнин не може да прави компромис. Той говори и казва, това пише, тук е така пише. Това е Слово Божие. Аз не мога да го изопачавам. Аз не мога. Ама нищо, да е малко така завуалирано. Ще кажеш по-различно. Като кажеш по-различно, ставаш лъжеучител. Ставаш автоматически лъжеучител. И за това, брат Христо, аз вярвам, че тази почивка идва след като ти са простени греховете. Амин. Ти имаш тая почивка и това мир. И тогава не умираш, а преминаваш. И смъртта не е страшна за новородени и за това, който му са простени греховете. Той само застава и си вижда тялото до него и продължава. И ангела го взима и айде с мене. Айде с мене. Но войната е жестока. Имайте предвид на коя страна стоите. Не дейте да правите никакви компромиси. Чувате някой, че изопачава, който ще да е. Той е казал, он е казал. Има Слово Божие. Тук пише така, аз това вярвам. Аз в това вярвам. Ама патриарха, ама
папата казал, но нема кой ще да каже. Каже и нещо против това слово, не се съгласявай. Не се съгласявай и тогава Господ ще каже. Добре, верни ми моя дъще, верен мой синко, че удържа на тая дума, а не на човешките мъдрувания, философия и така нататък. Добре, някой друг има ли да каже нещо? Или да? Панчо искаше да каже, ма го прекъснахме там за Франция. За съжаление, казвам, че и в българския превод, пак така с самоупражение, да се подразбира време. Там, но и това би било преди 70 години. Да, не знам дали знаете как са преписвани библиите. Значи е тръгнало много от интерпретации на думите в Библията. Задачата е да се внесе в сърцето на човека съмнение. Дали така, дали иначе, дали е вярно, дали не е вярно. Това е задача. Но ние трябва да вярваме и да не се колебаем. Да вярваме, че това, което... Да вярваме в един всемогъщ Бог, който няма да отстъпи от обещанието. Той ни е обещал. Ако вярваш, ще наследиш това и това и това. Ако не вярваш, загиваш. Въпросът е на доверие и на вяра. Сега, има тук, аз ще ги прочита тия бележки и се молиме, има доста, брат Христо, ако обичаш, твоите да си се помолиш. Ти поиска оня път, ама аз ти добавих нещо и ти се отказа. Когато кажеш, брат Христо? А? Когато кажеш ти. Да, ти ще се помоли за тия хора. Може ли да се молим и за България, за парламента? Павел Игнатов е направил извънредно молитвено събрание вчера, петък. Къде? За България, в там, дето е неговата църква. Ага. Старата 14-та поликлиника. Специално са се събрали да се молят за България, специално за парламента, да има мир. Да има мир. И за утре обявил Господ на трапеза, да се дава. Сега ми го казаха по пътя един. Еми, има. Господ да ги вразуми тия. След това изявление... Ама, народа какво казва? Нямат мир. Защо? Защото всеки иска да води бащината дружина. Той да я води. Нали? Ето, нали, тия... Там имат 4 или 5% от които са гласували. Те искат. Те какво кажете? Не може вие какво кажете? Вие какво кажете? Каквото Бог каже, това ще стане. Каквото каже Господ, това ще бъде. Обаче, няма мир. А защо няма мир? И защото е писано. Пророк Исаия казва, защо? Този свят е като развълнувано море. Този свят, парламента на България е като развълнувано море, което изсвърля тиня и кал. Той е такъв, она е инаква. Какво е това? Това е тиня, това е кал. И накрая какво завършва? Няма мир за нечестивите, казва Господ мой. Няма мир за нечестивите, не могат да намерят мир. Но да се молиме за България, Господ да вразуми кого? Българския народ. Народа, аз ви казах. Аз се молих за България и Господ ми отговори. Господи, моля те, дай ни мъдро, добро, мъдро правителство. Защо? Защото дойде Савската царица от краищата на света, за да види мъдростта на Соломон. И какво каза тя? Бог ви е благословил с мъдър цар. А какво пише в Притчи? Блажен. При мъдър цар целия народ благоденства, а при глупави управници целия народ страда. Това го пише Библията, аз не съм я писал.
Нали, при мадар управник целият народ благоденства, а при глупави управници целият народ страда. Целият народ страда. И да им даде Господ мъдрост. Амин. Не да лъмтат за власт, да лъмтат за да командват. И едни други да се обвиняват и да се кълнат. Няма никой зад мене, няма никой зад мене и как да няма никой зад тебе, като целият народ знае, че има никой зад тебе. Добре, но ние ще се молиме за България, Господ да я опази от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от бедствия, от пожари, от такива катастрофи. Достават. Минахме онзи ден с брат Димчо по шосето, той знае за тази катастрофа. Четири млади момчета и едно момиче, пет души, са загинали, карали са с бесна скорост и са паднали там в едно дере. И там не са ги намерили няколко дни, търсят ги и те всички са измрели. А те сигурно са били ранени и ние се молим, Господи, прекрати тия катастрофи по пътища. Няма да ги прекрати. Това ми е отговора. Няма да ги прекрати, докато тия младежи не се покаят. Докато тия младежи не кажат, обичам, почитам баща ми и майка ми, но се отричам от греховете им. Тогава ще ги пазя по пътища. Тогава ще ги пазя по пътищата, нека ме чуят. Толкова ли е страшно също, седаш зад волана. Господи, преди да пуснеш амбриажа, опази ме от пътно-транспортни происшествия и катастрофи. И пускай, и тръгвай. Ама кой ще се помоли? Християни. Ама и много християни молят ли се? Да. Бързам, газ, давай, че ме чакат. Без да се помоли. Молите ли се преди да тръгнете? Да. Молите ли се преди да излезнете от вратата си? Защото някой пък ето като здравка пада и си чупи няколко ребра. Паднала е, излиза на двора, пада и си чупи ребрата. Защо? Защото не се молим. Защото не се молим, а Господ иска да се молим. Добре, сега ще ги чета тия бележки. Да се помолим за Мария и Захари за пълно изцеление. Мария и Захари за пълно изцеление. Благодаря на Бога за Неговата велика милост. Имам болки в краката, особено в десния крак и моля църквата да се помоли за съвършено изцеление. Сестра Емилия, ще се молиме, нали? Има още брат, вътре има още. Извинявай. Нека Бог да промисли и да се намери единия куфар на Явор при пътуване. Изчезнал е. Да. За сега го няма. До Америка не е бил с другите куфари. Благодаря на Бога за вас. Да се намери куфара, някой от тия, дето товарят куфарите, може да го отклонил нещо. Но Господ да го разкрие и да го намери. Но имаш такъв случай, не помня, отдавна беше, както се загуби един куфар. Те са го служили в друг самолет, т.е. самолет обиколи Латинска Америка и се връща и куфара си пътува с него, защото нали, остави го, той пак стои там, пак го качат и накрая се намери куфара. Така и на Явор да се намери куфара. Господ да промисли. Молитва за Данчо, рак на черния дроб. Милост Господи, милост за Данчо. Да се помолим на Бога за да изцери краката на сестра Русица, да развърже Йонка и помогне за квартира и работа на ангел. Амин. Благодаря на Бога от все сърце и душа за голямата помощ, която Той оказа
на нас двете с Кристина и изведе делото до успешен край. Вечна слава да бъде на името му сестра Розалия. Амин. Димитър Ярче, възстановяване на задължително вероучение в училищата и целение на кръвното ми. Амин. Други нужди, брат Христо ще се помоли за... Нали, брат Христо? Може ли? Когато кажеш, брат Христо? Да се помолим за Теодора и за Мариан. Кой? И за Теодора и Мариан. А, за тия незрящите деца. И за Иво, той е на количка, и за Миглена. Също. Да, брати. Те са на количка. За брат Мирослав. Иска да го оперира. Господа да разкрие какво да прави по-нататък. По-нататък. Защото той се смущава. Има там болки, взима обезболяващи. На мен ми каза, че иска да го оперират, за да му се махне от това. Викам, като те оперират, още повече ще бъде. Това е трябва. Да се помолиме за Данчо, има рак на дебелото черво. Да се прослави Бог в живота му, Данчо. Амин. И да се помолиме за защита на Виолета Стоянова, Мария Иванова, Елена от Пловдив, Мария от Кокорево, за сестра Теменушка, ето е тук между нас. За Калинка, за Славка, за брат Мирослав, за Бойка, за Крум, за Димитър, за Фиданка, за Пенка, за Поли, за брат Димитър, за Северина, Георги Калоян от Пазарджик, за Георги, възстановяване след инсулт, брат Георги, за Стоян, рак на тикочния мехур от Испания, за Василка, парализирана от Велинград. Да се молиме за тия хора, Господ да ги защити, опази и цели. Ако имате вие да предложите някой, говорете. Да се молим за моите крака. За Яков, за... За... Да. За другарка, да си навери Яков. Мисля, че вървят нещата малко. Да. Тръгнаха ли малко? Малко тръгнаха. А, слава на Бога, дай Боже да тръгне. За Николай. За Николай, също му Николай е на работа. За дясното ми око, за губи зрение. За? За дясното ми око. Дясното му око, има проблем. Не, лицецето. Дясното око, нейното. А, дядко, да, по-друго се. А иначе за колената, кръста, няма проблем. Болят ме. Добре си сега. Не, болят ме. А, болят, добре за теб. Така, за Любовила да се молим. Бог да я благослови, да има мир и радост в душата. За Кристина и сестра Розалията излезнаха нищо, за брат Йордан и за неговия дом. За Цветелина, за сестра и за майка и тук за целия дом. За сестра Мария Марето, я нема тук сега, но за брат Сирил и неговия дом. За Димчо, за сестрата Менушко, кажи се. Искам да благодаря на Бога. Да. И спаднем в една критична ситуация, така малко ми дойде неочаквано. И когато мислех, че вече деца казва, няма какво по-лошо да стане. Почнаха да се разпръскват облаците и аз разбрах, че Господ ми помага. Благодаря. Слава на Бог. Сестра Мария, за Тервел, знаете, и там е трагедия. За Александър и за Ани. Да се молим и за Катя, за майка и Господа я докосне. За Божия слава и 14 дни беше взет, след като първия път това остана да припъна с един човек, който не иска да ме пусне на изпита. Също аз за това и го заведе тук да се помоля. В смисъл, че аз сега се разправяхме с квестора, защото не иска да ме пусне да си скарам изпита. И сега втория път, вече като отидох, мина без проблем.
Слава на Бог. Слава на Бог. Така, други. Брат Димитър вярва, че ще има вероучение и аз вярвам. Амин. Ще има. Те ще разберат, че вероучението ще оправи България. За Тони. Антуанет. За Антуанет, като беше в Германия, извърнал се тук с два сака. С ДДТ бяха много дрехите, много нещата. И сега единият сак се оказва, че го няма, понеже си търси първо документите и той казва, няма къде са документите в сака. От самолета, като е пътувал и не знае, въобще няма представа дали с таксито, като се идва от самолета, дали в Германия, дали по пътя тук. Къде му се е загубил? Документите, където там са и за пенсия, и за много други неща. Документите. Добре, той като тоя сак го няма, ето и техния куфар го няма, не е ли видял веднага? Ами, чак сега се. Не, чак, не е видял. Не е видял. Там пишат протоколи. Пишат, казвам, протоколи. Правят протокол, с което го няма и готово. Не, но и да си намери нови документи и нови. Да, той търси, ходил е, казали са му, че няма. Ама на къде няма. Ами, горко им на тия, които ги правят тия. За съжаление, имаше една конференция в каква беше тая зала, студентска ли, фестивална ли, и там дойде една американка, излезна по шорти да проповядва. Зала Универсиада. А? В зала Универсиада. Зала Универсиада. Самолета беше закъснял и тя, нали, каза, че по шорти. Самолета закъснял и тя няма дрехи и краси. Вика, върщайте се, и народът тръгна да си излиза, вика, няма да я слушаме, върщайте се. Викам, краси, жената има ли рокли? Излезна рокли, къде е излезнала по-къси панталоги, тук да ми проповяда тая американка. Но то не е случайно. Не е случайно, самолета е закъснял. Ми ще си вземе една, тя ще й дадат тия жените на пастирите, там са наредени пастирски жени, жени и тя излезна по къси панталонки и там проповядва. Това е нарочно се прави. Да може да влезе Изавел в църквата. И Георги Папазов вика, брат Петре, оставаш ли тук? Нема, не оставам. И казах на моите си хора, айде, излизам. Стойте! Нема да стоиме. Нема да стоиме. Не може да се качи на вона. Разголено там и тя ще ни проповядва. Това е кощунство. Умишлено се прави. Да може народа да свикне. Да свикне. Да свикне, нали? И като свикне, няма проблеми. И нека да се помолиме на сестрани. На сестрани, тя е християнка в Петрищ, там в край. Сина, единия син, преди почина преди 3 години. Обаче тя има 4 сина. 4 синове, да. 4 сина. Единия, другия сега е в болницата, в правителствената болница. 8 часа са му правили операция на панкреаса. И лекарите са казали, като са му направили операцията, казали ми, ние въобще не вярвахме, че това ще оживее тази операция. И така сега са го преместили в реанимацията. Оттам е дошъл е на съзнание да се помолим. Но най-вече да се помолим да спаси душата му. А как се казва? Да спаси душата му. Той знаеш ли как се казва? Иван. Иван. Да спаси душата му, това иска. Нека се молим, ние сме свидетели, нали, на Мария от Елин Пелин с рак на панкреаса, която е добре, която бехме с нея в Велинград. Нали, няма проблеми, завина. Тук се молихме, една възрастна жена, майка ли е, каква е, не знам. Нали, аз като се молих, тя се развиха и вика, Господи, благодаря ти, че изцеляваш дъщеря ми. И заминаха за Франция, за Монако ли казава, не помня некъде, на химиотерапия, там лекарите си казали, никаква химиотерапия. Няма да има химиотерапия. Те оттам отидат в... какво беше там това? Тая държава, маничка между Белгия и Люксембург.
Люксембург, лекарите потвърждават, те казват никаква операция. А, никаква химиотерапия. И сега е жив и здрав. Слава на Бога. Кажи за Димитър. Също, също. Нали, Димитър, като му говорих, той, ами, аз не вярвам, жена ми вярва, ама жена му предлага да се молим, ние се молим за Димитър. И онзи ден излизам вънка, нещо отвори капака на колата да погледна за маслото нещо. И го виждам, че той минава, спре се при мен, какво става, и викам, трябва да я гледам и да я поддържам, че да ми служи, иначе като не я поддържам, ще ви остави никъде. Викам, какво става с тебе? Какво става с рака? Какво става с химиотерапията? Викам, отивам на химиотерапия в болницата и ми казват, в мазето там ще слезеш, там ще правят химиотерапия, отивам доктор, като ми посреща, 60 лева на вливане. Всеки път трябва да си носи 60 лева да му вливат отровите. И аз викам, ще давам какво да правим, сега не имам 60 лева, ама се плащам. Тя ме погледна, така изгледа ми. Виж какво, искаш ли да живееш? И как да не искам? Изчезвай от тук и изобщо не се явай пред мен. Слава на Бога! И Димитър, викам, как си сега? Добре съм. Добре си те, добре съм. Ядеш ти, ям. Добре ли си? Добре съм. И докато по-рано не искаше да говори с мен, аз го закачам нещо да говорим за вярата, за Бога, защото жена му е вярваща. Той вика, не искам да говоря. А сега аз задържаме там и искат да седим и да си говорим за вярата. Какво искам да ви кажа? Става промяна. Бог прави промяна. Бог прави промяната. Бог да го благослови. И той ми е съсед, до мен живее. И аз се моля за него. Викам, Господи, като човек е добър, кротък, въздържан, услужлив. Вай Петре, вай Петре. Обаче, като му говори за вярата, аз тия работи не ги вярвам. По-рано, като беше здрав. Сега като закъса, виждате ли, понеже за Бог допуска да стигне до това дередже, да се променят нещата, защото ние се забравяме иначе. И е имало опасност в това неверие да се скара с жена си, да похули Святия Дух и да си замина. Бог допуска това заболяване, рак на дебелото черво. Тя е добре, няма проблеми, но лекарката му казал, махай се от тук и чези. Махай се от тук и чезва. И се смее, той се смее. Викам да знаеш, че за да ти го каже това, жена ти и църквата се моли лекарката да ти го каже това, защото те за тия пари не си само ти, не са само 60 лева. Има да даваш, ако е само за 60 лева, няма проблем, нали? Но стига да се оправиш. И така, и за Димитър ще се молим, има го тук в списъка, нали, за хората, които Господ ги и цари. И така, и Иван, Господ да го докосне. Това е рак на панкреас, аз знам, че на мене лекари са ми казвали, защото баща ми беше болен от рак на панкреас. И Бог го и цари. И лекаря в 18-та, на 17-та поликлиника, и беше 18-та там в квартал Левски, казва, няма човек изцелен от рак на панкреас. Няма, викам, ама баща ми започна да се храни. Щом е започнал да се храни изцелен? Щом е започнал да се усвоява храната и да се храни? Той не беше ял 3 месеца и започна да се храни. И вика, направи попара. Той си имаше любимата му попара. Хлеб, сирене, масло с червен пипер. Отгоре си го. Е така, попара и зеде. Викам, добре, но Бог ме предупреди. Кажи на жена му, тя е втора съпруга на баща ми, и на сестра ти да не му дадат никакво лекарство.
Ако му дадат каквото и да е лекарство, това ще коства живота. И аз ги предупреди. И се молим. Е, тук се молих. Значи, това е 84-та година. Тук се молихме и аз идвах на тия събрани. И Пламен имаше видение. Петър Велев да стои плътно до баща си, защото ще му дадат лекарство и ще го ликвидират. И един петел, вика, ще коства живота на баща му. Какъв петел, вика, бе. Некой да каже какво означава, какво е това видение, какъв е това петел. И аз си мисля някаква гордост, нещо, петела, символ на гордост. Обаче, аз седа до баща ми, идва един мой братовчет, професор Тотоманов. Петре, може ли да ми хванеш, вика, една кошка тук или един петел, нещо. Аз имах три големи петли, такива бройлери, бяха станали. И аз излезах да хвана петела и докато хванах петела, тя му набутала в устата аналгия. И той се развика, ох, ох, ох. И като разказвам на доктора, доктора казва, аналгия хинина е много силно лекарство. Ципата на панкреаса е била изтънена и това лекарство, даже има хора, които са умрели от аналгия хинин и е бил забранен в България. Това сега забранено. Моля? Не е забранено. Няма вече, ама мисълта ми е, че много българи са измерили от аналгин хинин и никой не е казвал на този народ. И народа гълта, щом настине малко, оп, аналгин хинин, оп. И баща ми си отиде, а Бог го изцери. И после ми обяснява лекар. Ципата му е била изтънена. И това е много силно лекарство аналгин хинина. И даже аналгина е бил забранен по едно време, защото произвеждания в България такъв аналгин също е отровил маса хора. И ципата, вика, на панкреаса се е спукала, изтекла е там отровата, което се намира в панкреаса и бащата е починал от перитонит. От отравяне, не от перитонит, отравяне сърцето, от сърдечна недостатъчност и така написа в смъртния акт. Така че това, което лекарите говорят, е вярно. Не могат да помогнат на панкера. Но това, което ние знаем, също е вярно, че Мария Иванова, рак на панкера, сега е жива и здрава. Нали? Сестра Виолета, рак на панкреаса, ето я предал. Ето я. Нали? Така че Господ изцелява и сега, и сега, защото Той е Бог. За Него всичко е възможно. Нали? Възстановява, изцелява, регенерира органи, нерви, мозъчни клетки и така нататък. И добре, ще се молим за Иван. Кажи, Бойко, само не ми казвай за един комшия, който е болен от рак, но не вярва да се молим. Защото ти ги носиш все такива тук и разбери и ти и всички останали, че по този начин товарите църквата и хората, на тия хора, дето са болни от рак, трябва ти да му кажеш, а искаш ли да оздравееш? Искам. Вярваш ли Бога? Не вярвам. За да оздравееш, трябва да повярваш. Как да повярвам? Ето ти едно евангелие, ето ти един мирен договор. Ако сключиш мир с небето и повярваш, че Бог изцелява, Бог ще те изцели. А иначе не ги донасайте хора, които не вярват, а те истин богохулници, ние да се молиме тук. Няма да стане. Няма да стане. Задачата на Бога, допуснатата болест е да го докара до покаяние. Да го докара да повярва, за да спаси душата му. За да спаси душата му. А ние може да такива хора да се молим. Господи, докарай го до покаяние. Не дейте, занимава църквата да се молим за комчията болен да вярва и не вярва. Няма да стане. Първо си губиме времето и второ няма да стане. Тие учители, които проповядват, че Бог изцелява безусловно, са фалшиви.
Нали? Не е вярно това. Бог поставя условия. Повярвай. Господи, ако може стори нещо, защото сина му зъл дух го хвърля в огън и вода, иска да го погуби. Ако може стори нещо. Ако можеш, повярвай. Всичко е възможно за оня, който вярва. Това са думи на Исус. Ако можеш, повярвай. Иначе няма да става. Добре. Тук има още нещо. Искам да кажа за Мария. Мария, която идва от време на време. Да. Тя е вярно добра в себе. И се открили рак на дебелото черво. Да се молим. Ще се молим за Мария. Да. За покаянието на Катя. Игор. Венцислав, Антон, Деян, Красимира, Ана, Мария, Георги, не, Мария Георгиева, за нова работа и за нов дом на Александър. Амин. Господ да благослови тия люди, а и на тая бележка. Лиляна, Павлина. Сестра от София. И сестра от София на 77 години, за здраве сили, защита, спасение на семейството, сестра Елена, за съвършено изцеление, освобождение от Пловдив, тя е изцелена от какво беше тя, рак на стомаха ли беше? Брат Тодор, тук ли? Брат Тодор, помни, че Елена от Пловдив, какво беше изцелена? Какво беше болно? Диагноза. От Пловдив, да. Рак в топче в едната гърда и разсейки в черния дроб и... В черния дроб беше, да, помня. Да. Но сега има проблеми, не знаем. Петър Цакъров, брат Веско. Баща майка. За баща му и майка му и брат Сашо Александър от Горна Оряховица. Там е сестра Христина, сестра Петка за... Да, сестра Петка, нали, тя ми слуша сигурно, аз я прекъснах, защото бех с високо кръвно и казвам, че преди нея им казвам, хора, моля ви се, предупреден съм от Бога два пъти. И свърли телефона. И свърли телефона. И, нали, без така нещо по телевизията дадаха нещо, че в някакво посолство посланничката и всички в посолство започнали да губят равновесие. И се оказва, след като им правят основно изследване, няма нищо. Се оказва, че ги облъчват с какви вълни веха, брат? Микровълни. С някакви вълни ги облъчват. Тия вълни, нискочастотни, се намират в ГСМ-ите. Високочастотни. Тук са високо. Не знам, но казаха и за нискочастотните, че отворих, написах ги там в Google и ми отвориха, че тая война се води много отдавна. Преди Втората световна война. И нека ги кажем тия, с какви вълни са тия печките. Да, микровълновите. Микровълновите печки точно съсипат, предизвикват ракови образования. Високо частота. Предизвикват. Германците са ги измислили и по време на войната са произвели много такива печки и са ги пратили на фронта. И войниците им почват да се разболяват. Точно от тия печки. Това казва там в интернет, но това не се казва, защото ще съсипе бизнеса на производителите на микровълнови, какво значи микро? Малко. И затова експертите по тия въпроси казват, за да не бъдете облъчвани от телефоните, не говорете повече от 20-27 минути на ден. А само един човек
Като почна да говори по телефона и почна да ми обяснява и погледна 40 минути. И понеже го казах на сестра Петка и казах, абе сестра Петке, това и това става и тя почна да ми говори, кажи сега какво да правя, не мога да си намеря църква, а всяка църква проповядват за братята на Исус. Ами викам, в православната църква не проповядват. Ние не проповядват. Има църкви, ще си намериш, където не проповядват за братята на Исус. И тя продължи да говори, продължи да говори. Аз усетах, че ми се вдига кърното и я прекъсна. Да знае защо съм я прекъснал. Аз ви казвам, не ми обяснявайте повече от 5-10 минути. Не ме държите на телефона по 30 минути. Обаче никой не ми вярва, че това е така. Никой не ми вярва. И аз започнах да не мога да хода, не мога да пазя равновесие. И питам, защо, Господи? От телефона. И свърли телефона. Обаче другите хора си казват, ние по 50 минути говорим, па не има нищо. Да, бе, да. Кажи, брат. Идеята е следната. Когато използвате телефона за повече от 5 минути, трябва да използвате слушалки. Слагате слушалки и си говорите по телефона на слушалки. Телефонът трябва да е на поне 20 см от вас. Значи, новите... Да, може с слушалките, но искам да ти кажа, че... Пише там в тая статия, че всички работници в Американското посолство в Москва са измерени до един одрак, всички до един. И са облъчвани не от 20 см, а от 20 метра. От голямо разстояние също може, само че се получава... Насочено от разстояние от 20 метра, не от 20 см. И до един са измерени и са установили, че... А също така и руски дипломати са били унищожени по този начин. И разберете, обърнете внимание на тия телефони. Моля ви се, не дейте ме държа по 30 минути на телефона. 5 минути казваш къв е проблема. За 5 минути ще се помолиме. Ще се помолиме, по-добре е да се помолиме за вас, отколкото ми обяснявате какво било, що било за Чичо, за Вуйчо и така нататък. Добре. На ден не трябва да се говори повече от 12 минути. Айде, Панчо, по 12. Добре. Казвам ти. Добре, Панчо. Да, ти си го чел. Ама тия експерти казват, че може до 27 минути. Кажи, бъл. Значи идеята за слушалките, като използвате телефона, че когато дигнете телефона и той почва да ви облъчва, да облъчва ви просто кожата ви, то облъчва черепа ви, мозъка. Това нещо влиза до около 3 см вътре в вашия мозък, когато го държите до лицето си. За 6 минути телефона, за който говорите, загрява с 1 градус температура водата, теле и вашия мозък. Тече на 6-та минута, той вече смъртно се запаси. Айде, ето, виждаш. А ти викаш 12. Ето, на 6-та минута... Да, ясно. Един град стига с по 6-та минута се грява. Че е вредно, вредно. Добре. Имайте го в предвид, но имайте предвид това, че и телевизиите, и другите, всичко ни облъчва. Така е. Той е свят на облъчва. Добре, се моля. За Николай. Изправяме ли? Айде да се отрежда. Казвам, в крайен случай до 12 минути. Добре, Панчо, в крайен случай ще търпим до 12 минути. В крайен случай. Господи, слава да бъде на името ти. Ето, облъчвани сме, тровени сме, голени, но благодарим и ти на тебе, че ти правиш отровите да не действат. Амин. Правиш също така и лъчите да не опадиш от тях, защото над всичко стоиш ти. Да, Господи. Носи ни, дали разум. Да бъдем разумни и мъдри и да не изкушаваме Бога с такива геройства, от които нямаме никаква полза. Да, Господи. Молиме те за всички тия души, които ги предложихме тук, които ги прочетах,
които ти си изцерил от рак и от други болести. Молиме те да ги защитиш и да ги опазиш. Молиме те за сестрата Мирушка, която е между нас, да я защитиш и опазиш и съвършено да изцериш и да изгориш всяка ракова клетка в тялото. Молиме те за Иван, който има рак на панкреаса. Това за медицината е невъзможно и изцерението му, но за тебе е възможно. И затова те молиме, нека и Иван да бъде между изцерените от панкреаса, от рак на панкреаса. Като Мария, като Виолета, Господи, да бъдат изцерени за Твоя слава. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти, Душе Святи, дойди сега между нас. Ела с Твоята сила. Амин. И те моля тези бележки, които ги прочетах, да бъдат занесени пред престола на благодата и представени като писмени молби за тези брата и сестри, за изцерението им, за работата им, за проблемите им и работите им и проблемите им да бъдат разрешени. И сега те молиме, Господи, Твоята сила да мине през нас от темето на главите ни до пръстите на краката ни. И каквато болест и отклонение или възпаление има върху нас, изцерявай, Господи, слава да бъде на името Ти. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай трахеи. Изцерявай носоглотки. Изцерявай стомаси. Изцерявай черва. Изцерявай панкреаси. Премахвай язви, гастрити и колити. Изцерявай черни дробове. Молиме те, Господи, за сестра Елена от Пловдив. Изцери черния дроб. Изцери стомаха, изцери всички органи и системи. Благодариме ти за изцерението, но ето има. Има нещо. Постъпление и се е появило влошаване. Молиме ти за Виолета Стоянова, Господи, съвършено изцерение на духа, душата и тялото ви. Господи, изцерия. Укрепи здравето и силите. Молиме те за Явор да се намери загубения куфар. Молиме те за Антуанет да се намери загубения сак, в който са документите му. Господи, помилвай ни и благослови ни. Молиме те за Яков. Господи, чуй майка му, молитвите й, чуй нашите молитви. Разреши проблемите му, свържи го с подходяща другарка в живота му. Господи, помилвай ни. Исус е Син Давидов, смили се за нас. Молиме те за сестра Цветанка и цари дясното око. Укрепи я. И цари костите, ставите, гръбнака и краката й. И цари краката й. Молиме те за Кристина и за Розалия, пълно развързване, освобождение и изцерение. Молиме те за сестра Русица и Наташа, за сестра Русица, Йонка и Ангел. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Молиме те за Гергин и цери краката му, и цери гръбначния стълб. Молиме те за брат Панталей и цери гръбначния стълб. Дископатия, напусти тялото му. В името на Исус, молиме ти за брат Димчо, и цари брат Димчо, и цари, помилвай го. Молиме ти, развържи Господи го, Господи, от всяка атака на противника, разрушавай делата на магиотниците, които кълнат Твоя народ, съсипай делата й. Молиме ти и за Данчо, който е болен от рак. И цари, помилвай го, Господи. Сине Давидов, смили се над всеки един от нас. И царявай, Душе Святи, и премахвай. Тумори, стопявай ги, изгаряй ги, обагнявай ги, изкоренявай тумори, изкоренявай ракови образования. И царявай кости и стави, и царявай прощали, и царявай кожи, и царявай мускули. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за сестра ми, на която
са и направили операция на дясното око и изцерия съвършено да може да се вижда и да чете Божието Слово. Слава да бъде на името ти. Молиме те за страната и изцерия съвършено, не и чудата. Молиме те, Господи, за брат Александър и неговото семейство, за брат Димчо, за брат Панчо и неговия дом, за брат Христо и роднините му. Господи, помилвай ни, слава Тебе, алилуя. Господи, за брат Тодор и неговата дъщеря, помилвай ни. Молиме Те за Мария, която е болна от рак. Молиме Те за Бойка, упази я, голямата Бойка. Благодариме Ти за изцерението. Молиме Те за малката Бойка и цари, помилвай я. Мило за брат Кирил. За Владимир, за Елена и малкия Кирил, Господи, благослови ги. Молиме Ти за брат Димитър, Господи, и неговия дом, и семейство, и роднини. Молиме Ти за сестра Снежана, Господи, мило за Анелия. И целия съвършено и я възстанови, Господи, благослови целия дом. Слава да бъде на името Ти, мило за сестра Виолета и нейния дом. Мило за сестра Цецка, за Васил и за целия дом, синовете и снаха и Господи, помилвай ги, Сине Давидов, смили се за нас. Бъди милостив към нас, грешните, молиме Те, Господи, смили се. За сестра Христина, укрепи здравето и силите, тя е на пределна възраст, но ти можеш да й дадеш сили. Да може да се самообслужва, брат Георги, да му дадеш сили да й помага. Господи, помилвай ни, молиме Ти за брат Янко. Господи, благослови го, помилвай го, смили се за него и цели го съвършено. Моля Те, освободи го от всякакъв страх от тая коронавируса. И цели сестра му, Ценка, Боримира. Синовете му, снахите му, внуците му, Господи, помилвай ги, слава Тебе. Благодариме Ти, Исусе, Сина Давидо. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме, да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава
да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и споведаваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнем. Греки, има ли? Брат Христо, помоли се. Има ли да? Господи, издигаме тая дреха, тези дрехи, освети ги. Душе, святи, освети ги. И освети людите, които ще ги приемат. И когато бъдат поставени върху телата, всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Идете там, където Бог е определил място за вас. Амин. Какво каже брат Петре? Помоли се за тези хора. Моля си Господи. Господи. Молих? Да. Ти слушаш молитви, ти си казал да се молим на непрекъснато Боже. Специално аз не го правя, както непрекъснато се моля да ме спасиш. Вярвам Господи, че как брат Петре, като се помоли, ти прощаваш греховете ми и ми правиш праведни с твоята праведност и тогава слушаш молитвите ми. Моля ви те, Боже, за сестра Лиана, сестра Павлина, сестрата от София. Те са на възраст, сестри. Слагам тук даже и сестрата на брат Петър, сестра, и тя пък е най-голяма от всички там. Боже, дай им здрави, сили, защити ги от всякаква зла, че са сила. Спаси и домовете им, Боже. Амин. За сестра Лиана ние се помолихме, Боже, не само за изселение, но и за освобождение от този дух на страх. Благодарим те, Господи, за всяка сина, че е по-добре. Моля ви те, за нея сестра Петка, сестра Круша, за пълното им възстановяване. Амин. Моля ви те за брат Александър, защити семейството му и реши проблемите в работата му. Амин. Много години се молим за брат Петър Чекъров. Ти си казал да се молим непрекъснато. Моля те, Боже. Моля те, изцели го, Господи. Амин. За брат Веско, укрепи го във вярата. Амин. Дай здрави сили да баща му и майка му. Амин. Амин. Господи, благодарим ти, че миналата събота не забравих да предложа за дъжд, а ти по милост изля дъжд и в София, и на село. Бог, моля те, давай напоителен, а не унищожителен дъжд, Господи. Така, както ти го виждаш, не по заслуги, ние заслужаваме много, много, много проклетии, но по милост, Господи, защити труда на ръцете тези, които обработват земята, Господи, да имат хляб, зеленчуци, плодове за сиромасите, а пък богатите могат да си внесат. Господи, брат Петър, спомена за управниците, да им дадеш мъдрост. Аз те моля, дай им минималната мъдрост, да имат страх от тебе и милост към сиромасите. Вярвам, че при това положение по-нататък ти знаеш какво да направиш чрез тях. И то пак по милост, защото заслужаваме, както си дал сън на брат Петър, на кръци кръливи, на лъци лъжливи. Моля те, по милост, Господи, не ни наказай повече с нечестиви управници. И всичко това просим и молим в името на Отца, Си и Святия Дух. Амин. Добре. Давай, брат, ми ти си. Кажа. Откровение. Ако имаш откровение. Започна там пазини. Не знам точно колко пазини, Господи.
И чувам, който ме слуша. Брат Петър, аз имам едно изпускане тук, което не мога да задържам. Ами ти бе, тъй ги, тъй ги. Брат Петър се моли, пази ни. И там защити ни. И аз чувам, който ме слуша. Който ме слуша, ще бъде пазен. Който не слуша... За тези, които... Мисля, че 12 да ги казваш, главно кръв, който каза, да си почва да ги изцелява, изцелява. Защитиш и опазиш. И аз чувам от греха и света. И царените да се пазят и от света. Както те, дали? Не само от света. Това не, дали дойде? Не, Тони не. Понеже той спомена там за куфара, не знам обаче за него, така мернах за кратко време един мотокар, ти ги знаеш и ги правил, да. С вилицата тръгва нещо да... И я така, че вече от мене си си мисля, дали този мотокар не е на лети, защото отива някакъв багаж да вземе. Не знам, обаче виждам мотокара, на вилицата му няма нищо и движи се на някъде. Ами може и да е заминал за някъде това. Молиме се, Господ е мощен и силен да... А там казва, че има документи. Те по документи ще видят, че е куфар. Ако не е умишлено, отказва. А пари имало ли е куфар? Не съм го питала за пари, ама... Това е парите, ще ги зловите. Той си има си в джоба парите. Много важни документи има. Ще продължавам се върнем Господ да покаже милост. По-натам. Натка. Сега всички аптеки и всички търговски обекции се заведе с електронни везни. Обаче има едни стари везни, такива, викат и аптекарски. Аптекарски, да. Е така, да. С две плюца. Между тая, дато я рисува там за Министерството на правосъдието, държи една такава везна. Ама ми се казва аптекарска везна. Така, от тия старите с... Е така. Ето, с две... Две съдчета на веришки и рам. Това виждам за нея. Ами Господ ни претегна на везните, трябва да внимавам. А, не, не, така, надка, малиш. Надка, надка, да. Ето е надето. Тебе, за тебе това. А, за брат Янко, един лък, брат Петре, не е много голям такъв лък, стрели, пусне се трава. Лъка се опъне, пусне страва. Опъне, пусне страва. Неколко стрели се изстрелят този лък. Е като обикаляш на лъв, търси и повода. Не, лък, лък, брат Петър, лък, пуска стрели. Лък, пуска стрели, лък. А не виждам кой стои зад лъка, лък, като да, че не сам стреля. За бележките. Значи, виждам един гъл, който е кацнал, може би ще излети, но в момента е кацнал. Гълът ще отнесе бележките. Сега, това е едно предупреждение, което ще ви кажа. Споменавал съм го и друг път. Значи при първите симптоми на болест, има болка, тежест, нещо, си усещате, че нещо не ви е както трябва. Молете се с вяра. Изповядайте си греховете и ако можете, постете. Това е. Това е лекарството, няма друго лекарство. Но, когато ние имаме на разположение, веднага тичаме до аптеката. Преди да отидем в аптеката, да се помолим. Или ще взема един аспирин, ще взема един аналгин. Абе, първо вземи молитвата и после аналгин. Тогава и аспирина ще помогне. Оня ден Йонка, като излязах от църквата във вторник и ме пресрещна и ми каза, с много тъжен вид беше, моли се, много съм зле, много така се чувстваше зле, отчаяна и малко след това, може би на следващия ден, имах едно видение за нея, че я измъквам, аз лично я измъквам от една яма. Защото ние си говорихме дълго време, може би половин час с нея. Аз я насърчавах, казвах и какво ли, не каквото. Така Бог ме... Бог говореше чрез моите уста. И я насърчавах, надявам се да...
Ама моли се за нея. Да ѝ помогне. Не само да ѝ говориш, ами се моли. Аз се моля. Аз за това го имам и видението, защото се моля. За сестра ти. Значи пак го виждам, аз миналия път видях, че от окото, което трябва да се лекува, излиза светлина като лед и сега я виждам тази светлина. Лед светлина. Операцията е сполучлива, солидни са за това и казва колко е добре, че сега се виждам хубаво. Това второто око ли? Второто око вече. Е, това е на второто око, на дясно. На първото е готово. Първото е готово. Сега са свалини, това е вика колко е хубаво, че ми просветна и че си виждам нормално. Сега за управниците, аз ти преди съм го имал това видение, една глутница кучета. Така се джавкат и се нападат и се хапат и си късат месата буквално. Това е за управниците. Еми за защо? Дрехите, защото има кокъл там голям и за това. За дрехите. Виждам, че се перат в един бял леген. По повод на загубените документи. Значи, като кацнахме на летището в Тел Авив в Израел, докато излеземе от летището, ни направиха лични карти за престоя от 8 дни, който входни лични карти за престоя, който щяхме да осъществиме в Израел. На излизане ни дадаха други лични карти за излизане. Значи представете си, това го правят за всички, не само за българите. За абсолютно всеки, който кацне в Израел, получава такава лична карта. Каква информация имат управителните органи на тази държава, за да знаят кой каца, кой излиза, какво става, какво се случва? Много са враговете им, нали? И още нещо искам да кажа. Значи имам една трудност от преди 31 години. Признавам си честно, че бях непослушен тогава. Смятах, че дявола ми говори, а ми говореше Господ. И не послушах, не направих това, което трябва. И нещата започнаха да слизат надолу. И аз обаче се моля. Все пак викам, Господи, сбъркал съм, ама се надявам да ми съдействаш. И миналата седмица получих едно видение, че Господ тогава още, преди 31 години, ме е бронирал. Видях се в един танк Т-72 и танка върви. И тогава, преди да започне още всичко, и танка върви. В един момент обаче аз изскочих от танка и едната верига ме премаза и ме уби. Понеже нещата се влошиха много, особено напоследък. Те се влошаваха, но напоследък страшно се влошиха. И питам, Господи, какво ще стане? Вика, ще си търпиш наказанието до живот, до последнято си издихание. Край. Благодаря. Това е. Ще си търпиш. Това е. Не си послушал, а пък момента, в който се случи това, за което не послушах, една стъклена кула се стовари върху главата ми и се струши. Ами и сега, понекога ние може да се заблудиме. И ми подсеща Панчо за нещо, което, нали, аз сънувах. Не знам, имаше такива моменти, когато съм в пост. Нали, аз съм ви казал, че бех много спокоен и кротък човек. Идваха хора да ме дразнат в работата и накрая се весяваха. Удраха там по тезяпите и викаха, крещеха. Весява ни твоето спокойствие. Самото ми спокойствие ги весява. Но имаше моменти, когато излизах от равновесие и се развика, спомням си за една краниска, като се кача гора, ще те пърля от крана, не знам какво.
не внимаваш, тук ще удариш някой човек. И като се молех, викам, срам ме, Господи, срам ме, да кажа, че съм християнин. След тая гюрунтия там, завода, на която аз не се въздържах и се развиках. И тогава, както си бех там на леглото, усетих, че някой ми пана ръцете и аз започнах да съпротивлявам. Викам, Сатана, пусни ме в името на Исус, махай се, дяволе, в името на Исус. Обаче тия две ръце ме поставиха на колене на кревата, дигнаха ми така ръцете нагоре и започна да ми говори. Никога, никога, никога да не си посмял да се засрамиш, да кажеш, че си християнин. Никога да не си посмял да се засрамиш. А сега помни, защо? Защо дойде Исус? Защо го биха? Защо го разпънаха? Защо проля кръвта си? Защо умря? И това беше отговор. А аз виках, махни си Сатана, а не е Сатана. Това е ангела, може би моя ангел ме постави на ръце. Един ден сънувах една нощ, че съм в дома на моя дядо Петър, на село и петима души, зли души нападнаха, искат да влезат кръци. Обаче аз държах една лопата и като ударих единия от тия нападателите, той побегна и падна на улицата. Втори се засили да ме удари нещо и аз и него ударих по гърба и той падна. И тия петима избягаха заедно с тия двамата и изчезнаха. И аз се обръщам и гледам зад мен, стои ангел с превързана лява ръка и казва, а аз му казвам, леле, извърши големи грехове, убих двама души. Той вика, не си ги убил. Петима врагове на църквата, врагове на църквата беха се вмъкнали при вас. Двама пострадаха, а другите се оплашиха и избягаха. И ние воюваме. И аз съм ранен. Ангела ми говори. Левата му ръка е превързана. Ангелите воюват. И сега ние казваме тия хора, ми те не са такива, те са инакви, те са добри, ама не да. Врагове на църквата влизат в църквата, врагове, и ще пострадат. Ние им казваме да знаят, че ще пострадат. Кои са тия врагове? Магьосници, предатели, информатори, хора, които са врагове на църквата. Те влизат и воюват против църквата. Такива лъжеучители да знаят, че ги чака наказание. Да си знаят. Но аз се оплаших в съня и викам, оле, Господи, убих двама души. Не си ги убил. Ударих ги и те избегаха, но и другите трима се оплашиха. Така че се води духовна война. И тук се води духовна война, когато се молим за този зон и за... Враговете на човешкия род се стараят да ни обезверят, да ни ограват вярата, да ни заразят с някоя ерес. Ангелите се стараят да ни отворят ума. Святия Дух се старае и ни говори. Покайте се, опомнете се, не бойте се, не бойте се. И така. Някой друг има ли някакво откровение, да каже видение, нещо да, за насърчение, както казва. Ако не, да се изправим да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин.
с домовете ни, с родовете ни, с църквата му на това място, в град София, във всички градове и села на България и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.